Петрич, Калифорния, точно преди състезанието, една седмица преди него. Йо-йо. И сега ще правим курс правил с Тедо. Давай. Айде, да заварим и леката газ. Той ще кара малко по-бавно, защото говоря, аз ще карам по-бавно. Тук е много важно да се мине така. Тук може да се върти яко, за да вземеш максимална скорост и да внимаваш дънера, за да може те да мина отдолу, но има една линия отгоре, която е сравнително по-бавна. Един от най-важните завой, малко въртане тук и влизаме в първия улей, където е доста важно да губиш скоростта и да държиш. Влезе малко на смърт Тедо. А? Чакай. Малко проблема има. Имаме проблем. Здраво е, добре. Нищо му няма. Много як камък. Малко караш на смърт, даде малко газ. Повече колкото трябва. Влизаме в една от любимите му части, е този камък. И тук сега е, може би най-важното, въртенето. Той върти доста. Мързил да върти. Иначе тук трябва да се върти яко. Горе-долу въртенето около 2 минути. Така че трябва да си много здрав в краката и да имаш много въздух, за да мога да го издържиш. И сега влизаме в средната част на пътеката, която е просто една права и трябва да даваш много газ. Влизам в може би една от най-технични части, 90-ката. Сега е калник лъзга, опа! Ще да се пребия малко и го изгубихме. Сега ще го настигна. Кално е малко хлъзгало. Тук идват един камъни, където може да се прескочат. И сега идва още една права, където трябва да се върти яко. Настигнах Тедо, ето го. Дали започне да става по-силен. Той мина отгоре. Аз ще мина отдолу. Сега сме в правата. Ей, този камък също доста хлъзга и губи доста скорост. Тук минавам отгоре. Той ще мина през тази линия. Аз ще мина през това. Той минава през камъка, аз минавам отстрани. Тук му хубаво ще се пробие. Тук е също доста технична част. Последния улей. Това ще мина през вътрешната линия. Ето го Тедо. Последното въртене. И отнеме към финала. Това е последната права. Почне да става доста хлъзгаво. Тук трябва да се силите яко и влизаме в последната част. Почне да вали доста дъжд. Тук минавам страни и отивам в финала. Това беше от нас. Доста добро спускане, как мислиш? Горе слънце, долу дъжд. Браво, много добро. И